Здравейте хора, здравейте и добре дошли в едно ново видео, в което ще играем в една игра, където толкова много ми хареса и съм прогресирал доста много. Съжалявам, че от доста време нямаше клипове, просто исках моята изненада за вас, на която ще правя видеа, да дойде възможно най-скоро, но пък я обявиха за февруари. Може би доста от вас се сещат коя ще бъде изненадата. Не знам, ще видим може би някой си до 10 февруари, мисля, че ще може да я видим. Тапета подсказва към изненадата, а пак сега започваме към играта. Тъй като няма много време за обработка, няма да обработвам видеото, само от него ще бъдат кътове и такива неща. Ето и самата игра, Derby Demolition 2, не знам защо не Demolition Derby. Защо е Demolition Derby 2? Не трябва ли да е Derby Demolition? Така звучи по-интересно. Както се досеща от самото заглавие, това е игра с коли, в която е дерби. Ето една моя кола, SUV се казва. Нямам идея как се казва в реалния живот. Играта доста ми хареса и просто реших да снимам на нея. Така, аз съм купил ето това по принцип, това е за 50 000, отзад много як. Такова става. Така, трябва да City, тъй като в City много ми лагва поради причина, която нямам идея защо е така. Няма да отиваме на там, макар че съм го купил, струва 50 000. И имам една кола за вас, хора. Ето я. Красивото ми Porsche. Хора, Porsche веднъж дигна 230 с него. Много съм го напомпал. Не трябва да кажем. Има полицейски коли, но само ако те подгоня, за да те подгонят само... Ей, сега пускаме тук турбото. И 200 и нагоре, добре. Сега да отиваме към дерби състезанията. На коя такова карта да избереме, хора? Dirty Dawn, Speedway, Streets, което е в града, улиците. Megastone, там са много отвратителни. Хокер арена или Хилс. Аз избирам Хокер арена на 10. Знам, че пише 9, но просто вижте, те са 10. Много яко мога да ги тимаря. Скоро очаквайте много хубав анбоксинг на нещо, което, когато дойде в България, може би досещате, ще го имам и ще направя анбоксинг, ще снимам на игрите. Аз ще намаля звука и ще успея пауза. Между другото, хора, има фотомод, където мога да снимам самата кола. Вижте. Да. Ще го снимам само ако да спрем местата рекординга. Добре, малко ще ги поизбием и пак се върна. Това е една от любимите ми игри, хора. И вижте моята тактика. Това не е точно тактика, защото така си чупиш колата, но пак засил съм по тези стени, засилвам. И удрям някой, но сега не ми се получи. Ау. Спреместим рекординг. Ей, такъв хубав дрифт, бе. Леле, колко го раних само. Бушчето. Бушчето тегна предница. Искам ли да не съм на пауза? Сега сто път. Между другото, знам, че джантите и гумите не са много хубави, но пък мога да ги променя и вие ще напишете в коментарите как ви харесва повече. А сега се махаме, защото някой ще е интересне. 3, 2, 1. Ау! Не знам защо просто се пускам така. Тук е вкус, защото най-вероятно е хокей арена. Хокей. Между другото, хора, наскоро играх на Fortnite на един мой приятел лаптопът. Той се казва Виктор. И този вторник пак ще ходя у него. Този как го... Играх на Fortnite като цял свикнал с компютър на джойстик. Мисля, че вече направо ви казах изненадата. На джойстик съм доста добър, защото
Вики, моят приятел, има Xbox и там съм играл, макар че ще бъде PlayStation 5. Нека да ви кажа изненадата, защото просто не ми се чака. Изненадата ще бъде PlayStation 5, хора! Когато излезне през февруари, ще направя анбоксинг на него и... Да! Това ще бъде. О, какви хубави дрифтове! Да тепкаме години. Просто тази игра много ми харесва. Да. Трудно ме. Да! Как ми се измъкна този смазан? Айде, бушче! Айде, зеленко! Добре, червенко, ме ти смъртъв бе, червенко. Ау! Малко съм потрошен. Надявам се да завърши поне трети. Аз мога се обикавам и така. Играта като цяло много ми харесва. Знам, че има и тройка, но тройката просто не е такава класика. Дабъл кил. Не. Тук нещо, което не е много яко, че се пързаля. О, да, гледайте огъня отзад. Да. Защо? Не мога да звия. Защо? Точно на теста. Наскоро си купих в началото, хора, на клипа онзи джип. Май беше, да, вчера, буквално вчера се го купих. Обаче то с зелен хелт не ми харесва. Приготвил съм ви, хора, много изненади за напред, но просто трябва да се изчака. Между другото, от 7 абоната вече имам 8. Поздрави на човека, който ме гледа, че се е съднал за канала ми. Благодаря. Ако гледаш това видео, благодаря. Не знам дали си българин, да си написал на коментар, но се надявам. Ако YouTube гледа това видео, най-вероятно да. Искам много да се извиня, че трябваше от това отдавна да го кажа, но се забравям. На най-сладките деца в TikTok, без да исках копирайтнах една музика и не искам да се извиня на YouTube, че съм направил това. И да. Съклад съм щупени, слаб съм, знам. Не ме хейтете в коментарите, знам, че съм слаб. Погледайте го, като се измъкна. Не може да се измъкнеш от парчета! Добре, можеш. Не можеш! То ще те догони, то ще те пребие, то ще е тук намалява, защото съм страх. На нищо не приличам. Просто почва на нищо не прилича. Ау! Това ме нарани. Ах ти, много лош човек. Край. Един още такъв хит от тония. И съм мъртъв. Искам поне 5. Това е несериозно. И се блъснах. Ноуп! Аз съм скоро. Аз приема, ако умра, аз приемам. Аз приемам, вече да умра. 3 от гумите ми са аут. Още се движат, ама... Едната ми почти е изкочила навънка. Представете си някой да завърши първи. Така зеленко, помогни ми. Чакай, на това едната гума... Няма ли му? Ау! Спри камион. Знаеш, че съм по-мощен, нали? Може се срещу камион. Много тихичко бе, глава. Четвърти! Ще бъда щастлив много при това, ако съм трети. Сигурно не, защото аз съм един смисъл, защото не знам още как съм жив, да.
Не. Умряхме по тъп начин, но искам да покажа едно мое доста любимо скокче, което по принцип аз го измислих. Така, избирате си някоя кола, няма значение коя. Натискате това да ви даде колата за ключ. Така, тръгвате си. Идвате ей тука. И отивате напред. Аз ще опитам да го направя по-бързо. По принцип трябва да си пазите нитрото, но докато стигнете до там, може да го използвате. Значи, като минете пътя, вече може да спирате. Аз по принцип отивам по-натам, за да се получи по-як скок. След това набирате един рязък ляв или десен завой. И тръгвате към там, където ви пуска. Ви спамва. Надявам се ботовете да не ме прецакат. Добре. И от тук се засилвате. Вдигате 140, 150. Няма значение. И от тук скачате пляс и не се получи толкова добре. Да. Хора, оправих